За пръв път у нас Балкански шахматен фестивал за аматьори с награден фонд от 15 000 лева събра 110 състезатели от 15 страни в Белогръчик. Те ще се състезават в 9 кръга, последният от които ще бъде в неделя, когато ще станат известни победителите. Макар че се нарича Балкански фестивал, в градчето на скалите дойдоха шахматисти от цял свят. Освен от съседните държави, има участници от Еквадор, Съединените щати, Казахстан, както и от европейски страни. За любителите на шаха няма възраст. Най-старият състезател е Крикор Артюнов на 77 години от София, а най-младият 10-годишният Мартин Петров от столицата. Това е първият подобен турнир, който се организира в България, Балкански шахматен фестивал за любители. Този път ние се насочваме към любителите на шаха, тъй като искаме да запалим много нови хора да се включат и да започнат да играят шах. Водещите български гросмайстори Александър Делчев и Валентин Йотов ще изнасят лекции за най-мотивираните състезатели. Днес ще има и два блиц турнира по двойки и индивидуален. Организаторите от Видинския шахматен клуб Найден Войнов и Българската федерация по шахматизъм смятат да превърнат фестивала в традиция и значимо събитие в европейския шахматен календар.